На 21 октомври бащата на Ася Георгиева е приет в болница Свети Георги в Пловдив с инсулт. Стабилизиране, а лекарите уверяват семейството, че е контактен. Още преди да бъде изписан обаче, 88-годишният мъж вдига температура. Той е бил покачил температура около 37 градуса в един от дните по време на престоите, вследствие на което аз звънях тогава на дежурен телефон и ми казаха да не се безпокоя. Още тогава обаче Ася настоява да му се направи тест за коронавирус. От болницата отказват с аргумента, че баща й няма симптоми. Той данни за вирусна инфекция преди постъпване в болницата не е имал. В деня на изписването се налага семейството да купи термометър, още докато са в болницата, а възрастният мъж кашля. Отново има отказан тест. Да не говорим, че при приема на болни през спешен център, а и въобще в болницата не се правят бързи тестове за COVID. В доктор Петър Георгиев, който повече от 4 десетилетия е работил в структурата на регионалната здравна инспекция и то в отдел здравна просвета, се влошава. Семейството вика частна лаборатория да му направи тест, който се оказва положителен. Тоест, общото му лечение беше забавено с 4 дни и половина. Жената вика линейка, но не идва, защото баща й няма задух. Вика бърза помощ пак, ден преди мъжът да почине. Измерват сатурацията му, която е висока и не го взимат. Влошава се, Аси отново вика спешна помощ и отново изследването показва висока сатурация. А когато го качват в линейката, ново измерване показва друго. И веднага след сваляне в линейката и свързване с монитор се установи, че сатурацията е наполовина, 50, а не 98. Аз е убедена, че изписването на домашно лечение на човек с прекаран инсулт и с коронавирус е недопустимо. От болницата съобщиха, че в момента тече проверка по случая.